Благодаря на моя Христос, мили братя и сестри. Много пъти съм го казала, пак ще го казвам. Падането ми е ставането, винаги ще бъде с Христос. Защото Божието Слово, брат, казва, който настояват по насила, ще наследят небесното царство. И аз съм един от тия, които настоявам да бъда в небесното царство. Амин. Защото, мили братя и сестри, ние ако не си стоим твърдо, каквото да става върху нашия живот, паднем да кажем или да не паднем, или се грешаме и почваме да кажем сега, аз не мога да издържам, аз не мога това да направя и просто да си мислим каквото ни става. Не, брати и сестра, искам да ви настръча тази вечер, че проблемите в нашия живот тактично може да дойдат всеки един ден върху нашия живот. Господ може да направи, мили братя и сестри, че дори ние да бъдем на най-долното състояние, но обаче да знаем, че и кого си имаме. Имаме се Христос. Един ден, ако ние сме покорни пред Христос, ако ти служиш достойно за Христос, един ден Господ ще ти заяви наяви, мили братя и сестри. Ти ще бъдеш дете на Христос. И Той няма да ти изостави, дори водата ти ще бъде благословена, храната ти ще бъде благословена. И аз вярвам в това нещо, което пише в Божието Слово. И аз го вярвам, мили братя и сестри. Вярвам, че моя Господ, че ще ни помага за всеки един от нас, които сме тук, служим за Христос. Хората отвън, мили братя и сестри, пиха, штряхаха пръсти. Но аз да благодаря на Христос, че първото нещо в моя живот, който го направи, изхвърлих цигарите, мили братя и сестри. Бях на 5 годишна възраст. Когато това момченце, да кажем като него, съм почнала да пуша цигари, сега съм на 35. Правете сметка колко години съм пушила цигари. А има някой казват, че от 5 годинки или от 12 или 14 или казват, не можем да стоим без цигари. Може, брат и сестра, всичко е може. Което иска да служи за Христос, да си спасява човешката си душа, да служи за Христос и да иска и да получава. Затова аз благодаря на моя Христос. Първото нещо примахна това. Второто нещо примахна в моя живот, аз да играя кючек, мили братя и сестри. Аз никога няма да дигна ръка да играя, освен ако правя нещо за моето дете. И ще падна пред Христос, ще просто и така ще играя, мили братя и сестри. Не обещавам дали ще играя, дали не. Искам вече Христос да бъде моя Бог, да го направя моя баща. Че един ден да може да имам и диаманти на короната си, да наследим небесното царство и да каже, мини дъщеря мой пред твоя стол. Аз се радвам за това нещо, мили братя и сестри. Истина ви го казвам. Бъдете благословени и Христос да ви благославя. Макар че, мили братя и сестри, аз не знам да чета, да пиша, но мога да се боря за това нещо. Да служа достойно. Искам да си извървя пътеката. И така, вярвам, че Христос всеки един от вас ще ви благослови и ще ви държи в башните ръце. От нас се зависи и да падаме и да ставаме напред да вървим. Да ни даваме място на нечестивия. Амин. Има ли някой друг? И аз искам да благодаря моите брати и сестри да стана, че Бог наистина заслужава да го хвалим. Днеска и трябва Него да хвалим. Искам да благодаря, че ми обади, опази чадата, семейството, че ни храни цялата седмица с ежедневната вода и храна, че най-вече ми варди чадата и той тяхният лекар. Това искам да благодаря. Аз искам да благодаря брати и сестри. Вчера падна жестата брати и сестри, ще да наби тока. Но брати и сестри, благодаря на Господ, че в това време нямах ни ток. И не се случи нищо. Искам да благодаря, че пази семейството ми, брати и сестри, че ми пази цялата седмица, че ми пази децата, че ме пази мъжа ми. Искам за това да благодаря, брати и сестри. Знаете ли аз какво искам да направя сега? Защото го имам като подтик от Святия Дух, аз не знам дали е така.
Или не е така? Но ние като че ли и живеем двойствен живот. Този месец, кой месец е? Искам да вдигнете ръцете си, онези, които имат мартеници в ръцете си сега. Които имат. Аз имам ето много малки. Да ги хвърля. Без скелетор. Петка казна, касто и си Колко са души мартиничке. хората, които имат? Ете въста, Едно, касто и си те две, въста, мартиничка стофател. 4, И моя манинки едно. Мани си. 5, 6. Сега си искам да ви питам, защо тези мартиници са в ръцете ви? Да ни почернеят. Да ли почернени? Е така да го... Мълчи бе, Колево. Искам вие да отговорите. Искам с вдигане на ръка всеки това, което може да каже, да го каже. Защо са в ръцете ви? Коля, спри! Коля, викам Петко. Защо са в ръцете ви? Я питай сестричката, Не е мака. дадено така видяло. Сега искам да ви кажа нещо. Определено бялото и червеното На Христос. е символ в библейско време на някакви други неща, които абсолютно нямат никакво общо с тези конци мартиници. Мартиниците днес са сложени в ръцете на хората, за да може Да оздравяме. да бъдат запазени, да бъдат запазени от лоши неща, да бъдат здрави и да бъдат запазени от болести. Или да не почернеят. Да. Да не го изгори. Сега аз искам да ви кажа нещо. Кой е този, който може да запази човека, ако човека иска да боледува, или ако човека боледува, мартирицата ли ще му даде изцеление или Христос? Христос. Тогава защо тези мартири са в ръцете ни? След малко ние ще се молим и ако ти наистина чувстваш подтик от Святия Божи Дух, да го махнеш от ръцете си, но с вяра в себе си, ще го направиш. Аз не задължавам никой. Аз бях длъжен да го кажа. Не съм видял мартирици в никой. Когато отворих Словото, имах този подтик от Святия Дух за това да го кажа. Има ли някой друг, който да хвали и да благодари на Христос? И аз искам да благодаря, братя и сестри, че ни варди и че ни опади дома, Господи Исусе. Днеска, Господи Исусе, ударих моята жена. И моля те да ме простиш, Господи Исусе, защото аз днеска проявих много, как да ви кажа, Съгрешил си на дома, съгрешил съгрешил съм си. много. Бях гладен, но тя имаше работа. И аз натискам да ми направи ядене. И тя като направи, аз нещо инат отвътре ми яде. Удариха. И моля те, Господи Исусе, да ми прощаваш, Господи Исусе, за станалото днес. Благодаря му за ежедневната храна и вода, която ми даде днес, Господи Исусе. Благодаря, че ни оварди цяла седмица. Благодаря, че ни оварди всичките братя и сестри, Господи Исусе. Толкова ги обичам с радост. Отвътре чувствам го, че много ви обичам всички вас тук, Господи Исусе. Свидетелство. Бог ми е свидетел, че много ви обичам. Аз се моля за моята сестра, която е болна, Господи Исусе. Нека, Господи си, да я докоснеш с Твоята ръка, Господи. Нека нашите отидоха днеска на пазара и беше времето толкова лошо и паднах и се на колене и се молих, Господи, за тях. Времето е много лошо, знаете какви препятствия стават на пътищата. И аз се моля за това. И благодаря му, че ни
че ги оварди днес, Господи Исусе. За всичко благодаря, най-вече на моя пастор ми даде мъдрост, да чете повече от Твоето Слово, Господи Исусе. Това е моето изказване, Господи. Амин. И аз му благодаря от сърце и душа, че му благодаря от хиляди пътя, братя и сестри, че нямам вече болести. Благодаря на моя мил брат, че ме прие в силата си и като сестра, и като майка, хайде да го кажа. Да, наистина ви приеха. Не се оплаквам, братя и сестри, вече като тук. Искам една молитва, братя и сестри, за моя син, за Хубен. И се е случило много разни работи. Не знам какво е, що е. Тази вечер 10 кокошки са задушени. Не знам какво е, що е. И детето ми се е притеснило много и аз. Благодаря му хиляди пъти. И аз искам да хваля моя жив Бог. Вчера, брат, останахме тук до един сам. Баща ми дойде, нали, да ме извика. Отидехме къщи. Взем да ме посува. Аз само казах, Господи, Ти го смили. Наистина ви казвам, нито дума съм казала. Взех си главата долу и си лягах. Благодаря му, че не избухнах от все сърце и душа, че не пади овази от всяко зло. Благодаря му от все сърце и душа. Значи вчера ние бяхме до 1 часа тук заедно с тебе, а ние самите се тръгнахме в 2:20 от тук. Вечерта. И когато... когато имаше това събрание тук, ние бяхме аз, брата Санко, брата, жена му, седнахме, общувахме. По едно време усетих в духа си, когато ти си тръгна, че имаш натиск. И казах да се молим сега в момента сестрата Ева. И го направихме, да я молихме се. Да, ако ти И кажа... пускам една нужда да се молите за тях. Ще се молим естествено. Ако ти кажа, че в духа бях във вас, не знам дали ще повярваш. Аз видях всичко това, което ти се каза. Аз го видях това. Дори плътско да бях тук, аз в духа бях там. И когато се случи това, аз казах да се молим. Нека, викам, сестра Алтъна има нужда от нашата молитва сега. Седнахме, помолихме се, ето, благодаря на Христа, това е факт, че още веднъж Бог ме уверява за това, че където и да сме, каквото и да се случи с нас, Той винаги е с нас и винаги ни крепи. И Той показва на чадата си какво прави в дадената къща. Имало е моменти, когато аз съм бил тук, но духът ми е бил в някаква друга къща, да долната махала или в долния квартал. И имал такъв момент в живота ми. Аз благодаря на Христа за това, че ние успяхме в 2:20 да се тръгнем, в 2:30 аз бях в моя дом, в 4 сутринта легнах, не бях оставен в Святия Дух в свобода да заспа. Не знам какво беше, но исках подкрепа от Святия Божи Дух за всички вас. До 4 часа се молих, исках, четях. Не знам какво беше и не знам какво е това, но аз поименно ви издигнах в молитва до 4 часа. Христос ви обича и Бог направи нещо много сериозно. Бог открива и дарбите на хората, и нещата, които е приготвил за тях. Бог говори. Аз му благодаря за това нещо. Наистина. Има ли някой друг, който благодаря? Аз искам да благодаря на нашия жив Бог. Той заслужава нашето хваление. Ако може братя и сестри да се помолите за мен, защото не се чувствам много добре. Главата много ме боли. Това искам да кажа. Амин. И
И аз искам да благодаря на нашия жив Бог. Благодаря му за ежедневната храна и вода. Благодаря му, че се намирам с моите мили братя и сестри. Амин. И аз искам да направя нашия жив Бог, братя и сестри. Благодаря му от все сърце, че ми вар, че ми пази цялото семейство. Дома, когато брат Дечо каза духът му, подсказа ми духа, че Бог ти прости, брат ми. Благодаря му от все сърце и че ни вар, че ни пази цялото семейство. Благодаря на моите сестри и братя. Бог мисли. Вчера дето каза пастора Михаил, бяхме до 20 и направихме молитва, но обаче Бог много се зарадвал с нас, братя и сестри. Защото всички хора спаха, а ние до 20 правихме молитва, Бог така се зарадва, чето служиме за Него. Когато сега ще дойде на 1 април Катя, тя ще дойде, нека Бог да го вар, да го закриля и пътя и да е отворен, благословен да е в пътя си. Тя ще има кой да ни каже Катя. Има кой да ни каже Катя, братя и сестри. Ей тези снимки, които ги правим и които ги снимаме, те там ще варят. Благодарим от все сърце. Амин. Моята онна вражена да дойде. Има ли някой друг? Санке, имаш ли? И аз искам да благодаря на моя жив Бог. Благодаря му от все сърце и душа, че ме варди и опази майка ми, баща ми, нашето семейство. Благодаря му от все сърце и душа, че ми дава ежедневната храна и вода. Амин. Мили братя и сестри, аз искам също да благодаря на нашия жив Бог, че ме пази и варди цялата седмица и ме държи в своята бащина ръка. Мили братя и сестри, че както брата каза, че вчера бяхме тук до 1 часа с сестра Алкана, тя се тръгна, но след нея ни стояхме още час и 20 минути. Почна пастора и братчето да говорят заради мен за Бога, аз приемам, молим се. По едно време настръхнах, имах чувство, че от тръпката дори краката ми като бяха на земята, Господ ми вдигна дори краката. И ми открива, че в църквата аз ще бъда шофьор. Аз съм шофьор в църквата. Аз много исках от Господа да ми даде работа, да ми отвори духовните очи, да ми открие таланта, който да върша в църквата да работя. Господ ми показва дори и колата, брата и сестри. Колата е черно БМВ. И съм шофьор в църквата, братя и сестри. Дори вчера плаках. Сутрината пак казвам на майка и пак плача. Благодаря на Господа, че ми даде отговор и победа. Амин. Аз искам да прочита част от Божието Слово. Истина ви казвам, че това черно БМВ преди 2-3 дена беше в домата ми. Това беше Мерцедес за брат. Мерцедес ли беше? Мерцедес. Аз то Мерцедес го искам. Да бъде Божията воля, брат. Нека да бъде Божията воля. Обаче Бог е верен на обещанията си. Щом ти показва това, значи има нещо друго за нас. Аз благодаря на Христа за това, че преди няколко дена хора от Италия бяха в нас. Но дълбоко в сърцето си бях наранен и не го споменах на никой. За това, че те останаха в нас, говорихме, общувахме. И когато изпратих тези неща, които направихме като материал снимков на тях, аз ги попитах дали
видяха това, което правихме тук. Те казаха, да, всичко е в ред. Продължавайте в тази мисия, която сте започнали. Дори имаше едно слово за мене, че за сега Бог иска аз да бъда тук, в тази къща бяла, която е в края на махалата. Идва, вика, това време, че Бог има, вика, по-големи планове за теб. Само, вика, ти чакай. С вяра чакай. Знаете ли, когато те си отидох, аз се помолих, Господи, аз искам тези хора да дойдат в служението. Защото знам, че тези хора има какво да предават. Тази жена има специфична дарба, която Бог ѝ е дал. Тази жена е човек, който Божия дух работи с нея. И миналия ден, когато аз си писах с нея в интернет в 1 часа вечерта, тя ме попита, кои дни ние имаме служба. Казах и вторник, четвъртък и неделя от 6 часа. Вика, знаеш ли, брат? Бог ми каза, вика, че трябва аз да дойда във вашето служение. Викам, знам. Знам, викам, че трябва да дойдеш там. Знам, че трябва да предаваш нещо на тия хора. Вика, да, брат, открито ми е. Значи и хора от Италия също ще има в нашето служение. Аз не наблягам на хората къде живеят, какво и какви са, що са, но това са хора, изпратени от толкова километри, да предават това благовестие на нас. Хора от Италия пътуват до Чирпан, да предават на вас, бедния народ, Божието Слово. Сега ще бъде момента, когато ние ще искаме да ни изпраща Бог пък някъде другаде. Ние да предаваме Неговото Слово. Аз се молих за сестра Катя. Бог отговаря на нашите молитви. Продължаваме да се молим за нея за 14. Сестра Рага. Сестра Рага. За 14 трябва да се молим, да продължаваме да се молим. Сестра Катя ще има... Сега. Сестра Катя ще има една голяма среща в Германия. Ще я делаем. И нека този разговор Бог да има последната дума. Разбирате ли? Бог да има последната дума там. Защото искат да спират помощите, с които тя помага за България. Искат да й спрат всичко. Ако я спрят нея там от Германия, просто и нашия строеж в България ще увисва. Кой строеж? На църквата. Тази жена е, която помага на църквата. Ако парите се спират от Германия, тя просто за България няма откъде да изпраща. Искаме ли да имаме служение в църква? Да. Така. Затова нека да се молим за тази жена. Тя ще дойде. Да. На 1 април тя ще бъде тук. Служението ще бъде в сряда, ден сряда. Сряда. Бог я праща в това време. Което време я праща Бог, в това време ще я приемем. Но щом идва в сряда на 1 април, значи Бог иска тогава да дойде. И ние тогава ще я приемем. И тя ще дойде с отговор от небето, с това, че 14, когато от сега ще има тя среща, тя на 1 април, когато ще дойде, тя ще хвали и благодари на Христос за това, че всичко това, което ние сме искали от Бога, Бог го чува в Германия и Бог отговаря на нейните нужди. Много от нещата, които тя преживява, са много трудни. Искам да се молим за тази жена, но искаме да прочита част от това слово.
Възлюблени, сега сме Божии чада и още не е станало явно какво ще бъде. Но знаем, че когато стане явно, ще бъдем подобни на Него. Защото ще го видим както е. И всеки, който има тази надежда на Него, очиства себе си, както Той е чист. Имаме ли надежда в Христа? Да. И когато човек има надежда в Христа, Божието Слово казва, че Той очиства себе си от какво? От греха. Точно така, за да може да бъде чист, както Той е чист. Всеки, който върши грях, върши и беззаконие, казва Словото. Защото грехът е беззаконие. И знаете, че Той се яви да носи греховете. В Него няма грях. Никой, който пребъдва в Него, не съгрешава. Думата пребъдване, знаеш ли какво е, сестра? Нали? Да живееш с него. Точно така. Думата пребъдване означава ти да не живееш извън Него, но да живееш вътре в Него или в Него. И когато ти си в Него, това означава, че ти притежаваш всичко това, което Бог е обещал на тебе, като благословение, като изцеление, като просперитет или нещо от този род. Защото всяко нещо, което ти ще захващаш, като бизнес, като някаква работа, като някакво дело, ще успяваш във всичките си пътища. Защо? Защото ти прибъдваш или ти живееш в него. И Библията казва, който, по мой си начин, който пребъдва или живее в него, не съгрешава. Никой, който съгрешава, не го е видял, нито го е познал. Дечица, никой да не ви заблуждава. Който върши правда, праведен е. Както и Христос е праведен. Който върши грях, от дявола е. Защото дяволът от начало съгрешава. Затова се яви Божият син. Да съсипе делата на дявола. Думата съсипване в гръцкия речник е преведен като събаряне или нещо, което е издигнато на много високо и ти се противопоставяш на тази точка и го разрушаваш. Но всяко разрушаване, всяко падение, такъв вид големи стени, става естествено с много големи оръжия или с много големи трактори или багери, нали знаем? Когато трябва нещо високо да събаряме, трябва да бъде кран. Да има нещо огромно. И представете си, когато идва нещо в живота ни като голямо преграда, голяма, или като някаква сграда, голям проблем в живота ни, какво ни дава Христос в ръцете? Голяма сила ни дава. Сила, в която ние да може да я събаряме тази крепост и просто когато ти го събаряш, терена остава празен. И ти ще можеш да видиш ясно нещата около този терен. Може да видиш отстрани, може да видиш зад тази сграда, а когато е била вече съборена. Библията казва нещо много важно. Никой, който е роден от Бога, не върши грях. Родените от Бога не вършат грях. Родените от Бога не вършат грях. Родените от Бога не вършат грях. Защото неговият зародиш пребъдва в него. И не може да съгрешава, защото е роден от Бога. По това се разпознават Божиите чада и дяволските чада. Никой, който не върши правда, не е от Бога. Нито онзи, който не люби брата си. Защото пръчката, която чухте от начало, е това да се любим
един на други го, или поръчката, или заповедта от Христос, която е дошла в живота ни. Не дейте се чуди, братя, ако светът ви мрази. Защо не мрази света? Вижте, това слово днеска открива, че ако ние съгрешаваме, не сме синове на Бога. Трябва да пазим себе си от греха, братя, и се скри в Него, в Христа. Ние трябва да пазим себе си от греха. Когато сестра съгрешаваме, знаеш ли какво се случва с нас? И идват и болести в живота ни. И когато дойдат болести в живота, Господи, какво направих аз? Защо болен съм? Защо боледувам? Защото сме грешни. Вижте, търсим вината в Бога. Вината е в мен. Бог дава на момента, Бог помага и благославя на момента. Библията казва така, братя и сестри, който върши грях, от дявола е. Защото дяволът отначало съгрешава. И до ден днешен продължава да кара братята и сестрите да съгрешават. Вчера ние общувахме за звяра, за Антихриста. Какво казва Антихрист в Словото на Христос, брата са? Че тази сабия, която е в нашите ръце, го наранява днес и ще дойде време, когато той ще оздравява и ще даде сила да принуждава всички брати и сестри, малки, големи, роби, свободни, богати, бедни, да им се сложи, да им сложи белег на дясната ръка или на челото, защото да не може да купува, да продава, освен този, който носи този белег в себе си. Идва това време, когато ние ще бъдем намразени, гонени, хулени заради Христа. Но ако ти отстъпваш от тази вяра, в която днес се намираш, Библията казва, вършиш грях, и който върши грях е от дявола, или син на дявола. Напразно ли Христос днес проля кръвта си? Не. Вижте, вие сте народа на Христа. Вие не сте моя собственост, или аз съм ваша собственост. Ние всички сме собственост на Христос. Ние сме Негово притежание. Съдове, които са в Неговите ръце, да бъде за почетна употреба този съд в Неговите ръце. Ние трябва всеки ден да искаме Господ да ни прощава, защото когато ние съгрешаваме, ние ставаме синове и дъщери на дявола. И тогава, когато ние ставаме дъщери и синове на дявола, идват проклятия в живота ни, немотия ни гони, брат и татко. Винаги нямаме и продължаваме да нямаме и да просим. А цар Давид казва, млад бях и остарях, но не видях Божиите деца да просят хляб. Защо? Защото Бог не е дал възможност на синовете си да просят. Божията воля за теб, за всички нас е да бъдем в пълно благословение. Да имаме много пари, много богатства, много неща, за да може да бъдем даващи или помагащи на тези, които нямат. Ако днес аз имам, аз съм скрънза, знаете ли какво? Не даваш. Стиснат. Или да видиш, че или, онзи човек умира. така, или човек, който да ни помага. Ако аз имам и не помагам, за каква вяра говоря тогава аз? Вярата изисква действие. Вярваш, че има Христос и как действаш? Като отиваш в Неговия дом. Вярваш, че има Бог? Брат пастор Васков миналия ден на служението каза. Знаете ли какво каза? Никой, който вярва
в Христа, не може да каже, че Исус е Господ. Той идва с вяра пред Него, нали така беше? Това слово. Че ние вярваме, че Исус е Господ и за това идваме. Затова се събираме. Но когато ние се събираме, сестра, брати и сестри в Христа, знаете ли какво се случва? Моментално се случва чудеса в живота на хората. И аз това нещо днес го виждам. Деца се изцеляват, хора се възстановяват, брачни взаимоотношения и добри взаимоотношения между брачните партньори. Вижте, брати и сестри, аз искам вие да се молите за нас, защото имаме покана от една църква, където аз и жена ми сме поканени 2 дена, може да липсваме от Чирпан. И това ще бъде сигурно петък и събота, за да може за службата да... Не. Има определена дата. Петък и събота ще бъдем извън Чирпан, поканени в една църква, за да водим един семинар, една конференция 2 дена с жена ми. Аз ще говоря за църковната история или историята на църквата, а жена ми ще говори на следващия ден, сигурно съботния ден, като 2 части лекции, за брачните взаимоотношения между мъжа и жената. Аз ще искам вие всички да ни подкрепите в това, защото много българи ще има, много високо поставени хора ще има и Бог е насочил тези хора към нас. Те са видяли, че ние можем и наистина го можем. Бог ми даде едно обещание. Аз това обещание никой няма да го забравя. Твоето име, вика, ще бъде прочут из целия свят. Да бъде слава на Него. Амин. И чрез това име всеки един, който идва на това служение, ще бъде в славата на Христа. Амин. Защото Библията казва, че Христос ще не вземе под Неговите криле. И ние ще бъдем събрани всички заедно, както кокошка събира пиленцата си под криличките си. Как разперва крилете си и ги събира, за да ги пази от човека, който иска да подтегне ръце и да ги грабне. Както Сатана днес се опитва да протяга ръцете си и да ни грабне от Христовите ръце. И Христос, знаете ли какво прави? Разперва ръцете си и казва: елате при мене сега отрудени и обременени. Елате вие, които имате проблеми и нужди. И аз ще ви успокоя. При мен ще намерите вашата защита. При мен ще намерите опората си. При мен ще намерите благословението си. При мен ще намерите това, което ви трябва. При мен ще намерите радостта. Амин. А радостта в Господа е нашата сила, казва Божието Слово. Никога не трябва нашия дух да бъде унил. Винаги аз, когато имам проблем, те го знаят, някои хора го знаят, аз винаги се смея. Защо аз навътре да го взема това нещо? И затова нямам бяла коса, брат Като. Видя ли? Ти трябва, че имам бяла коса. Ама това коса идва от притеснение. Неверно, лъжиш се. Някои от притеснение, някои по родословно дърво идва това. Но много често от притеснение се случват тия работи. От мислене се случват. Но искам да ви кажа, че ние трябва проблемите да ги вземем навътре. Защо? Защото Христос е, който разрешава всичките ни проблеми. Моето дете беше болен, това беше голям проблем за мен. Знаете ли защо? Защото аз нямах пари. Нямах с какво да закарвам детето си на лекар. Така ли беше, сестра Рага? Така. Само мислех. Обаче, когато Святия Дух ми проговори чрез сестрата, викам, аз защо се предадох? Да. Защо, викам, аз се подадох на тази ситуация? Седнахме, помолихме се заедно. Бог да ви благослови наистина. И тотално бях изцелен от това нещо. И детето ми на другия ден беше изписан от болницата, изцелен. А сега няма съм болна. Ще оздравиш.
Бог е добър през цялото време за онези, които искат от Него. Вярвам, че всеки един от вас е изпълнен със Святия Дух. И ако наистина в сърцето сте се усетили това, че вие не трябва да носите тази мартеница, защото тя няма да ви пази от болести, няма да ви пази от това, което вие мислите. Да. И Бог е този, който пази човека и защитава човека. Бог е този, който възстановява човека. Бог е този, който дига от легло човека, когато той е болен. Бог е този, който помага на човека, а не мартеницата. Тези обряди вече трябва да са мъртви за нас. На 13 март става 5 години откак почина дядо ми. Жена ми е поканена, както и аз. Но аз благодаря на Бога, че няма да ходя. Благодаря на Бога, че жена ми няма да ходи. Защото мъртвите не хвалят Христа. А дядо ми беше в Христос. Той си замина в Христа и дори в смъртта, когато дядо ми почина, неговото погребение го направих цяло аз. Неговото погребение беше с християните. Нямаше ходжи, нямаше нищо. Защото преди да умре в болницата, той ми го каза. Вика, ти си човека, който ще ме вземеш от моргата, който ще ме закара до Ризово, който ще чете на главата ми, който ще ме чака, който ще ме чака цяла вечер. Преди да умре ме накара да го закарам в Марица, взе водно кръщение, прие Господ Исус Христос. Амин. И тогава се замина в Христа. И братя и сестри, днеска ми направи много тежко това ми стана, когато жена ми каза, много ми домачня за баща ми. Много гадно ми стана, защото аз когато се сещам за него, винаги сърцето ми се изпълва с тъга. Този човек много ми помагаше. Жена ми снощи плака за него. Днес също плака. Вика, започна да ми тежи вече. Той ми беше вика опората. Брат, аз искам да се молиш. Халелуя, Господи, благослови сега моите братя, Татко Господи, благослови сега квартала ни, Татко Господи Исусе. Благослови сега моята сестричка, която е дошла, Татко Господи, ти бъди с нея, Татко Господи Исусе. Ти благослови сега моите братя, моите сестри, Татко Господи Исусе, също и пасторът Мишо, благослови го, Татко Господи Исусе. Ти го дай повече, Татко Господи, разум, Татко Господи Исусе. Сега го смолим в кръвта на Исуса, вънцата, но ти нямаш власт към него. Кръвта на Исуса, кръвта ти има сила. Вън Сатана, ти нямаш власт към него. Халилуя, Татко Господи Исусе. Сила! О, халилуя, Татко Господи, се благодаря ти, че се намираш помежду наш, Татко Господи Исусе. Аз сега протягам тези ръце, Татко Господи Исусе. Благослови сега моите братя, моите сестри, Татко Господи Исусе. Ако са болни, Татко Господи Исусе, ти ги изцели духовно, материално, Татко Господи Исусе. Ти бъди с тях, Татко Господи Исусе. Нека ти слушат Твоя път да водят, Татко Господи Исусе, да не се накляват, Татко Господи Исусе. Ти ги благослови ги, Татко Господи Исусе. Благослови сега и домовете им, Татко Господи Исусе. Благодарим ти, как към земята. Амин. Амин, казвам на моят брат, Тато, Господи, Тато. Ох, сила! Благодаря ти, Господи, Тато, че ти ми отвори за езика, Исусе, Господи, Тато. Ох, халилуя! Сила, да! Боже, че ти ми отвори сърцето, Сила! Господи, Татко, Исусе, за да похвалим Ох, Твоето сила! велико име, Господи, Татко. Ох, кръвта ти има сила! Господи, Татко.
Татко. Наистина, Господи, че Ти правиш чудеса, Господи, Татко Небесен. Ти измиеш чести моите братя, Господи. Ти измиеш чести нашия квартал, Господи, Татко Исусе. Докосни всяка една къща, Господи, Ти бъди лекар над лекарите, Господи, Татко. Овърди, опази чадата им, Господи, Татко Исусе. Който се нуждае от Тебе, Господи, Татко, Ти докосни ги, Татко Исусе. Ти си тяхният лекар, Господи, Татко Исусе. Ти си тяхният баща, Исусе, Татко Небесен. Благослови моето семейство, Господи. Благослови братчетата ми и сестричките ми, Господи, Татко Исусе. Благодаря Ти, Господи, Татко, че Ти докара нашата сестричка, Господи. Че тя дойде да си такова, Господи, да покланят за рожбичката, Татко Исусе, дето ни даде откриването, Господи, Татко Исусе. Благодаря Ти, Господи, Татко. Сърце и душа Те моля, Господи, Татко Исусе. Силата да бъде на Тебе, Господи, Татко Исусе. Благословен да си, Татко Исусе. Силата, Господи, Татко. Амин. Благодаря на Бога за това, че Той е реален, че Той се грижи за нас. Банкер манге, тудева, върши навлити воля, дойде пира, пира в те дрома. Банкер манге, туде власт, върши навлити воля, дали девла пира, тере дрома, плявали си ньом девла, или точаво, плявали си ньом девла, или точаво. О, бенк девла, ман бут гонine, আমার общене дева, опалаваске, mere çaven obrakre, kolasi mere çaven obrakre,
Владимире. Благодаря ти, святи Боже, за тази вечер. Благодаря ти за това, че ти изпълваш твоят народ със святия ти дух. Благодаря ти за това, че ти си тук и ти ни гариш нежно и ти ни докосваш в сърцата. Чувствам го така, Господи. Господи, благодаря ти за това, че ние имаме възможност да те хвалим и величаем, Татко. Господи, ние сме празни без Твоето присъствие и помазание. Изпълвай ни тази вечер, Татко Исус. Моля те, Царю наш, Господи Исусе Христе от Назарет. Изпълвай сърцата ни с Твоята милост, Твоят огън от святия ти дух, Татко. Извиквам тази вечер огън от олтаря ти да падне върху всеки един мой брат и всяка една моя сестра. Господи, да изгори всяка една горчива корен в животите ни. Изпълвай ни в името на Исус от Назарет. Господи святи, ти си Бог на вечността, ти си Бог на любовта и Бог на живота на възкресението. Говори ни тази вечер, Татко. Говори ни, Исус, защото ние сме разположени за Теб и за Твоя дух. О, халелуя, Руху, халелуя.